Konuşalım daha. Pas etkili noktaya. Quincy Menik gol! Öne geçiyor Sivasspor 52. dakika. Quincy Menik golü. Ето го и подаването. Остро на близката града. Възможност за орлетата 1-0. Виталис Ягодински сприля да отиграе топката. Възможност за ЦСКА. Резултатът е изравнен. Голмайстор номер 9 Фернандо Каранга. Момент за Иван Тасев да намери точната позиция да стреля. Какъв гол! Пирин поднася изненадата на национален стадион Васил Левски. А Иван Тасев заявява своето име с това изпълнение. Може би една от следващите големи звезди на българския футбол, може би бъдещ играч на ЦСКА. Нападението продължава. Дилан Мертенс. Още един опит за удари тук вече. Няма какво да спаси гостите от попадение в тяхната врата. Страхотен шут на Дилан Мертенс и в 39. Балуянис за топката. Центриране на Балуянис към Антонио Перейра. Удар с глава на испанеца. И резултатът е 2-0 в полза на Ботев Пловдив. 63-та минута. Домакините се здобиват с高いところからの折り返しシュート！Da vidimo ovu sada akciju, dobra je i to je pogodak! Latković zabija u 15. minuti za 1-0 i za sada koliko toliko održava Rudeš. Murić! 57. minuta, vratio se Robert Murić. Prvi gol, Rakov ima dvije opcije, 1-1 ili pas na drugu, Murić za 2-1. Murić za preokret. Prazan je gol! 3-1 za Slaven Belupo, 96. Pa ajde da smo i ovako nešto još doživjeli. Kakva ludnica!